Уважаеми българи, това се нарича тикви. Виждате те как изглеждат. Но това не са политически тикви в парламентите на Белград и София. Днеска в Босилеград се състоя междудържавна среща на политически измамници от двете правителства. Това е омбудсманът за защита на правата на хората, но вече тук хора няма. От 36 000 през 50-те години сега са по-малко от 5. Това значи дека е тоталният геноцид завършен и тук само летат ненормални джипове на Медгол и Будгол. Измамници, които в търсенето на злато разрушват всичко с изграждането на мини електрани, рудници и тем подобни неща. Омбудсманите и на България, и на Сърбия днеска нищо не може да решат. Те само може да издадат няколко агнета, събирайки телевизия и различни пачаври да се пишат лъжи по новините. Това е истината. На този слънчев ден аз ви я представлявам. Ето как изглежда. Това са натурални тикви, а не са политически тикви, като тези в парламента. Значи, в българския парламент най-голема тиква е Бойко Борисов тиквата, а в сръбския е Александър Вучич от назадната странка. Благодарим ви.